Преди изобщо да разберем за съществуването на втора бизнес камара между България и Румъния, търсихме данни за икономическия обмен между двете страни на годишния прием на посланика ни в Букурещ. В политическите игри на Западна Европа в близките години две България и Румъния заедно все бяха обявявани за лошите икономически двойкаджии на Европейския съюз, които застрашават социалните системи на богатите държави като Великобритания и Германия. Какво вярно има в това? Как търгуваме помежду си и какви са ни перспективите заедно? Нашия стокооборот с Румъния расте всяка година, независимо от кризата. И само за сравнение ще ви кажа, че Румъния вече трета поредна година е наш трети външно-търговски партньор след Германия и Италия в Европейския съюз. Стокооборота надвишава за миналата година по непотвърдени все още цифри окончателни 3 милиарда и половина евро. Това в криза между две такива държави е много. За 10 години стокооборот се качил 10 пъти. Срам и позора за двете държави, че до преди една година имахме само един единствен мост. Сега вече имаме два. Трябва да оправим инфраструктурата след тези мостове и търговията ще тръгне допълнително. За да има търговия, да има производство, трябва да има пътища. Иначе не става. И следващите инфраструктурни проекти, които ще бъдат обсъждани на предстоящо междуправителствено заседание, са и хидроенергийните възли, които ще бъдат комбинирани с мостове, втори мост над река Дунав при района Джурджо Русе. Човек веднага се пита дали да сподели оптимизма на посланика, при положение, че и у нас, и в Румъния, от двете страни на реката на около 250-300 км се простират нашите и на съседите най-недоразвити райони. Това са най-бедните региони в целия Европейски съюз, особено от наша страна. Това може да се оправи чрез контактите между хората, чрез развитие от търговията, чрез тези нови мостове, които ще бъдат прокарани. Те ще бъдат мостове не само физически, те ще бъдат мостове и между двете държави, в интелектуален и във всяка друга гледна точка. Ще има такива заседания смесени, на които ще бъдат представени първите проекти и резултати от тези, които вече завърших. А те са много добри като резултати. На какъв форум да очакваме тези разговори и тези проекти и в какъв срок? Вижте, това от компетенцията на организаторите на тези форуми, но ви обещавам, че ще получите в близкия месец тази информация. На този фон от обичайни участници при обичайни правила на играта преди една година се основа новата камара. Казва, че под слънцето рядко се появява нещо наистина първо и ново. Затова, когато някой създаде втора бизнес камара, явно има причини за това. Когато основахме нашата камара, вече съществуваха и други организации, които се занимаваха общо взето с същото, но най-вече по протежението на Дунав. Нашата организация обаче се различава от тях. Например, дори и по това, че камарата има представителства и в София, и в Букурещ. Като казвам представителства, това са наши собствени офиси, в които работят хора с роден език български или роден език румънски. Както знаете, на този етап най-големият проблем между двата бизнеса е езиковата бариера. Затова ние точно в това подпомагаме фирмите, които се опитват да пробият в съседната страна. Затова работят българи и румънци на майчиния си език. Освен това сме и бизнесмени и добре разбираме нуждите на фирмите. Аз самият откривах своя фирма в София преди 3 години и това беше една от причините да основа камарата. Не е нужно България и Румъния да се конкурират. Фирмите трябва да осъзнаят факта, че ние сме две допълващи се страни и допълващи се икономики в рамките на Европа, че могат да потърсят най-подходящия партньор за своя собствен бизнес от другата страна на реката. За 12-те месеца съществуване на камарата, двата екипа от София и от Букурещ сигурно пропътуваха пътя до Луната в срещи с кметове и бизнесмени от най-различни населени места, не само по протежение на реката, където досега се бяха случвали всички срещи в миналото. В двустранната камара вярват, че жестоките реалности на съвременния пазарен свят, протоколните обяди, вечери и размяна на визитни картички трябва да останат в миналото. Вместо това са нужни реални срещи на реални хора, които печелят парите си заедно, въпреки разликите помежду си.